Блафирането е най-важната част от покера. Аз блафирам доста често. Разбира се, когато видя, че опонентът ми пасува и аз играя по-предпазливо. Играч 2. Фолд. Играч 3. Фолд. Фолд. Играч 4. Плащам. Плаща. Играч 5. Фолд. Играч 6. Фолд. Играч 7. Фолд. Играч 8. Залагам. Качва залога на 600. Плащам. Играч 1 плаща. И играч 4 Плащам. плаща. Флопът. Дама купа. Тройка с пътия. Четворка каро. Играч 8. Пас. Пас. Играч 1. Пас. Играч 4. 300. Залага 300. Играч 8. Плащам. Плаща. Играч 1. Фолд. Търнат. Деветка с пътия. Играч 8. Пас. Играч 4. 400. Залага 400. Играч 8. Плащам. Плаща. Ривърът. Тройка каро. Играч 8. Пас. Пас. И играч 4. Пас. Пас. Покажете картите, моля. Дама и вале. Не съм си изготвил никаква тактика за този турнир. Смятам, че всичко зависи от развоя на играта. Ще играя всяка ръка според момента. Обикновено не умея да губя особено добре. Ще се опитам да се сдържам и да не показвам емоции, защото така ще подобря играта си. Вярвам, че следващия път ще бъда по-добър. Блайндовете, моля. Играч 5. Фолд. Фолд. Играч 6. Плащам. Плаща. Играч 7. Фолд. Играч 8. Фолд. Играч 1. Качвам. Качва залога на 500. Играч 2. Фолд. Играч 3. Фолд. Играч 4. Плащам. Плаща. Играч 6. Плащам. Плаща. Флопът. Осмица пика. Поп с пътия. Двойка с пътия. 350. Залог от 350. Играч 6. Вдигам. Залогът е качен на 1350. Фолд. Играч 4. Вдигам.
Още 2000. Залогът е качен на 3350. Играч 6, all-in. Плащам. Играч 4, плаща. Колко стават? Покажете картите. Стана напечено. Да. Нямаш късмет. Деветка с пътия. Ето я моята карта. Остана риверът. Петица с пътия. Флаш. Имаше флош дроу. Какво очакваш? Трябваше да играя. Добра игра. Опитвам се да блафирам често, но човек никога не знае кога ще се получи и кога не. Добре пресметнатите блъфове често дават резултат. Не искам да играя предсказуемо. Стилът ми е агресивен. В покера усещам много неща и мога да предскажа как ще играе всеки. До голяма степен всичко е математика. Интуицията е от голямо значение, но естествено трябва да имаш и късмет. Направо му подарих ръката. Случва се понякога. Качвам. Залогът е качен на 600. Играч 4. Фолд. Фолд. Играч 5. Фолд. Играч 6. Фолд. Играч 7. Фолд. Играч 8. Фолд. Играч 1. Фолд. И играч 2. Плащам. Плаща. Държиш нещо голямо, нали? Нещо много голямо. Флопът. Десетка купа. Поп пика и вале купа. Играч 2. Пас. Играч 3. Залага 1000. Играч 2. Фолд. Имам стратегия. Знам как да победя останалите, но няма да я разкривам. Първо искам да видя колко тежка ще е конкуренцията. Надявам се днес да не ми раздават слаби карти, но ако се случи, ще се откажа на време. Играч 8. Фолд. Играч 1. Фолд. Играч 2. Фолд. Играч 3. Фолд. Играч 4. Фолд. Фолд. Играч 5. Качвам на 600. Минимумът е 800. 800, извинете. Залог от 800. Играч 6. Качва на 1800. Играч 7. Фолд. Играч 5. Плаща. Флопът. Деветка с пътия. Тройка купа и асо каро. Играч 6. Пас. И играч 5. 1500.
Залага 1500. Колко имаш? Вдигам. All-in. All-in, играч 5. Фолд. Фолд. Покажи асата. Няма да покажа асата. Естествено. Ще ги видите по телевизията. Лично аз не съм особено агресивен играч, но срещу тези съперници не ме е страх да рискувам. Мисля, че мога да открия слабото място на всеки. В този турнир най-важното ще бъде да разпознаеш силните и слабите страни в играта на съперника. Това ще определи победителя. Тази вечер ще има обрати. Ти държеше чифт аса. Фолд. Играч 2. Качвам. Залогът е качен на 1000. Играч 3. Плащам. Плаща. Играч 4. Фолд. Фолд. Играч 5. Фолд. Играч 6. Фолд. Играч 7. Фолд. Играч 8. Фолд. Флопът. Седмица купа. Деветка купа. Осмица каро. Играч 2. Залагам. Залага 600. Плащам. Играч 3 плаща. Търнат. Осмица с пътия. Играч 2. Пас. Играч 3. Залага 1000. Играч 2. Плаща. Риверът. Асо с пътия. Играч 2. Пас. Играч 3. Пас. Моля, покажете картите. Асо. Десетка. Валета. Добър флоп. Както виждате, играчите продължават да дават всичко от себе си. Кой обаче ще вземе 2500 евро и ще се доближи с една крачка до голямата награда от 100 000, ще разберем само след рекламите.